Здравейте, днес ще ви покажа как може да използвате програмата HotPotatoes и в частност по-точно как може да използвате jQuery. Започваме. На title пишете какво е вашето заглавие на вашия тест. В моя случай ще напиша тест. И на долното поле записвате вашият въпрос. Колко са планетите в Слънчевата система. На Answers записвате вашите отговори, като в това няма значение дали са написани на български, на английски, на кирилица, на латиница или с цифри. И в дясно на Settings натискате кой е верният отговор. Може да бъде повече от един и съответно може да бъдат и повече от два въпроса. На втория въпрос, колко са пръсти на краката, ще сложа 3 отговора, защото освен 4 отговора, може и 3, може и 2, може и повече. След като свършите вашия тест, от този бутон излиза в формат HTML, но когато отидете на файл Save, ви излиза с формат JQZ, като това го разчита само програмата. И съответно може да правите и промени. Но когато го запишете в HTML формат, вече може да го вмъкнете в сайта и да го добавите като веб страница. Ето така изглежда вашият тест. Това е при грешен отговор. Тези диалогови тони също могат да се преведат на български. И благодаря за гледането. Най-накрая.